Циркова ми стана леко. Циркова да. ти стана. И на мен, докато подготвях този материал, ми стана циркова. Остана ми много приятно като цяло да се срещна отново с Енчо Керязов, с който се запознах през 2018 година. Благодарение отново на кафе, когато правих едно интервю с него за нашия панел. Още тогава, между другото, се зароди идеята ми да направя едно видео, което да е по-разказвателно за живота на Енчо, защото смятам, че това, което е постигнал, наистина е достойно за уважение и е много добър пример, от който можем така да се учим. Освен, че Енчо е много успял в професионален план, смятам, че е един много истински, много така, как да кажа, непретенциозен човек, въпреки успехите си, което още повече така ме запали да направя видеото за него. Така че това, с което се гордея, е, че отидохме до Ямбо и всъщност минахме по стъпките на неговия успех. Наистина, от самото начало ще видиш местата, където е тренирал, където е направен първият му реквизит, с който печели сребърния клоун през 2007 в Монте-Карло. Много любопитни неща ни разказа Енчо за живота на цирковия артист, така че ти предлагам да видим видеото. Циркът. Магия, която те завладява и оставя без думи. Арена, на която фантазиите оживяват. Изкуство, в което умело се преплитат красотата и рискът, зрелището и опасността. Ако искате да промените света, не се страхувайте от цирка. Мисъл, на която бях попаднала преди време и в която се убедих след срещата ми с българинът, покорил сърцата на милиони зрители по света. Енчо Керязов. От село Ханово до Монте Карло. Днес, заедно с Енчо, ще превъртим лентата на живота му, за да ни разходи и спомените си, които силно се откоряват нестихваща любов към България и цирка, ясна визия и усилен труд. Първата спирка по пътя ни – град Ямбол. Моя роден град и моя втори дом обена, това е спортна зала Диана. Мястото, където Енчо започва уж на шега да тренира спортна акробатика, а по-късно става майстор на спорта. Енчо, кога стъпи тук за първи път? Тук за първи път, 78 година. На колко години си на бил тогава? На 5 годинки. Да. А кога ти стана трудно? Кога ми стана трудно? Стана много бързо трудно. Още на първата година ми стана трудно, когато тренера вече почна да изисква от мен някакви неща елементарни, нали, да се строяваме под строй, да изпълняваме някакви фигури в синхрон, да има някакъв ред. Тогава вече игрите спират и тогава вече почна да ми става трудно. И какво стана? Искаш ли да се откажеш? Имах момент тогава, когато исках да се откажа, да, но вече пък треньора е оценил моето голямо желание, започна да се напредвам много бързо. И той идва на разговор с моите родители. Естествено, този момент не си го спомням с връщането и с тръгването, но имало е такъв момент в самото начало. Как дойде всъщност твоето така включване в трупата на цирк Романови? Винаги цирка се позиционираше зад зала Диана и аз винаги като дете ходих на цирк. И съм имал едно такова желание да, нали, на вагоните винаги пише директор на цирка, говоря ти през това време. Исках да чукна на този вагон и да му покажа на този директор какво аз мога да правя. Никога не съм, нали, събрал куража и смелостта наистина да го направя това, но продължавах да ходя на цирк и тайно си гледах тая моя наистина голяма любов. По някакво стечение на обстоятелства, съдба, срещнах в центъра тук в града един мой съгражданин, който също е дама, вече беше в цирка, в трупа Романови, акробатика на коне, бяха две години Съединените американски щати и бяха се върнали. И те пък търсиха човек, той ми каза, че организират кастинг. И така, аз без много да му мисля, усетих тази друга атмосфера, коренно различно отношение спрямо човек имаха тези хора, отколкото в спортните зали и така. 7 години преминават в турнета из цяла Европа като част от легендарната трупа Романови. Завладян от динамичния и магичен свят на пътуващия цирк, Енчо е твърдо решен да продължи да изкачва стълбата към личното удовлетворение. Кратката пауза заради дълга към родината го кара да се замисли върху неговите индивидуални качества и така започва да развива свой собствен номер. Бена, заповядай в най-охраняваното място. Сервиза за високи технологии в село Ханово. Именно тук бащата на Енчо сглобява от подръчни материали реквизита на сина си. Този малкият мотор, който извършва тези кръгови движения на самата маса, която аз съм отгоре. Да. Този от месомелачка, да прави кайма. А този другия електромотор, синия електромотор, е от
перална машина, който пък извършва издигането на този винт, който аз стоя на последния елемент от моето изпълнение на 7 метра височина върху една ръка. Винаги, когато ми е наистина важно участието, предпочитам да работя на този, който именно е направен тук. А това продължаваш ли да го използваш? Продължавам да го използвам. Да. Стига ли? Имах възможност да предложение и работих и в Германия, в град Манхайм, и в Франция, в град Страсбург. Двата града са около 130 км един от друг. Означава, че в 8 часа отварям представлението във Франция в Страсбург, карам 130 км и затварям представлението в град Манхайм в Германия. И трябваше да имам две съоръжения, за да може транспорта да не губя време в транспорт. С удоволствие бих го и подарил на някой. Предавам щафетата, нямам никакви тайни. Напротив, съм изключително благодарен. Все пак, ако има някой да продължава, защото той един успех, ако държи само за себе си, ще умре в един даден момент. Така, те ще продължават да носят славата на българската акробатика, на българското цирково изкуство и така нататък. Енче, в твоя дом сме. Толкова ти благодаря, че ни допусна в така едно място, което си е много лично, в крайна сметка. Дома на всеки човек. Да, и понеже сме в предаването на кафе, аз ще ви направя кафе в един наистина много специална чаша за мен. И пия в тях кафе всеки ден. Така ли? Но на вас ще ви направя и ще ти кажа. Това ми е моята любима чаша. Това е сувенирната чаша от Цирк Ромкани, в който имам 7 поредни сезона. Доколкото разбрах, с него е свързана историята за пощенската марка, на която е твоя лик. Точно така. Австрийски пощи издават пощенски марки по случай 30 годишния юбилей на Цирк Ромкани, който сам по себе си, според мен, сега като се замислих, е така най-посещаваното живо изкуство, живо шоу, жив спектакъл, ако щеш да го наречеш в Европейския съюз, поне защото е с над 1 милион зрители на година. Над 1 милион зрители. Wow. Това е със сигурност. Говоря на живо, не телевизионни зрители. Понеже собственика на Цирк Ромкани е Бернард Пол, е австрийски гражданин и решават да изкажат така едно признание, благодарност към него. Това са 5 марки. Едно от лицата на тези пощенски марки. Имам така удоволствието да бъда аз. Съм изключително благодарен на Цирк Ромкани, че ми дадаха възможност и сцена да покажа моя талант пред света. Добре, следващата чашка. Следващата ми чашка е от цирковия фестивал в Монте Карло. Да. Също е много специална. А последната чашка е от Арнолд Шварценегер. Специален подарък, когато той е бил губернатор. Е направил такива 1000 чаши. Тази е с номер 34. Ето, чаша номер 34 за Енчо Кирязов. Да. Страхотно. Аз ще взема тази сарно от може ли? Тази си избрал. Винаги съм бил уверен и някакво да съм изпитвал неудобство, че съм от България или още по-малко, че съм от Ямбол. Напротив, аз вървях уверено и се самочувствие, защото знаех, че съм именно тренирал при най-добрите треньори в света и съм слушал от най-добрите акробати в света. Моята цел беше Монте Карло и да стана най-добрия в света. Важно ли е човек да има визия за успеха? Важно е. Без да имаш самата визия за успеха, ти няма да знаеш на къде да вървиш, ти просто ще бъде сляп. Много е хубаво, че знаех, че ми трябва страшно много време. Аз знаех, че няма да стане за 1, 2, 3, 4, 5 години. Бях готов да чакам. Оригинер де Булгария, Енчо Кирязов. Търпението и усиленият труд на Енчо се увенчават с успех през 2007 година. Той получава възможността, за която се готви цял живот. Възможност, която преобръща живота му и го изстрелва до най-високия връх в цирковото изкуство. Този фестивал се организира в момента от принцеса Стефани и от принц Алберт, който е започнал през далечната 1973 година от принц Рене. Той е създател на този фестивал. Има агенти, които работят и обикалят цял свят, обикалят престижните конкурси, фестивали, шоута, вариететни програми и наблюдават именно такива изпълнители в различен жанр. Естествено, представят ги на принцеса Стефани, която трябва да вземе генерално решение и получават покана за участие. След спечелването на сребърния колан, веднага ставаш разпознаваем в цял свят, в този бизнес. Много по-лесно се намираш работа, ставаш много по-скъпо платен артист, получаваш много уважение от всички хора. Обичаме да бъдем уважавани, да бъдем ценени за това, което сме положили някакви усилия и труд. Имаш ли си някакъв ритуал преди да излезеш на сцената на манежа?
През годините съм имал различни ритуали. Винаги си намажа много добре ръцете с това белия прах магнези. В Рон Кари специално обичах, понеже работих накрая, обичах първата част от програмата да слушам публиката, да не я гледам, да слушам как реагира публиката на колегите. Просто да ги усещаме, понеже това са всеки ден по две представления. Много добре усещах по реакцията на дадени изпълнители, знаех много добре какво аз трябва да пренаредя в моята програма. Колкото и да изглежда една и съща, я представях по различен начин, в зависимост от това какви хора стоят вътре в зала. Казват, че дома е там, където е сърцето. А това на Енчо повече от 20 години живее на колела, по пътищата. Изминало стотици километри. Живота по принцип цирка е свързан с много пътувания, които трябва да бъдеш на определеното време някъде. И трябва да си много организиран. Това става много сложно, когато вече имаш семейство и малки деца. Знаеш много добре, ако колоната тръгва в 7 часа сутринта, има да се направи пътуване, преход, който е 300-400 мили и се спира еди къде си. Това има своето забавление. Голяма група хора пътуват. Интересно е. Повечето от хората са млади хора, млади семейства и е много забавно. Така ли пътуват цирковите артисти? С семействата си всички заедно? Има една приказка, събираме цирка. Да, който има семейство и деца си пътува със своето семейство. Да. Какво ти е коствало това за семейния живот, за децата ти? Как им се отразило? Обиколили са почти целия свят. Говорят по 3 езика, 4. Цирка им даде това невероятно ориентиране в самата среда, в пространството, контакта с хората. И мисля, че много повече ми е дало, отколкото да ми е взело. Ако сега се върнеш назад във времето, какво би казал на малкия Енчо? Какво бих му казал сега? Да, да. Би го хванал, стиснал за буски и да му кажа, че го очаква страхотно бъдеще и много-много се забавлява. Това бих му казал. Колко години е скарал тук? 10. Това си говори. Не е много да ти кажа, аз цирка май повече съм скарал. 20. Много готин, Енчо. Много чудесен. Да. Тази година е 10-то юбилейно издание на спектакъла Нощта на звездите. Си да види човек този спектакъл. О, да, страхотен е. Заради пандемичната обстановка тази година няма да е в Арена Армеец, а в Пловдив, в Античния театър, така че който има възможност, това пък място е толкова прекрасно, че си представям с всичките чудеса, които Енчо организира и всички специални гости, ще бъде наистина магично. Гала, стана ми много интересно този цирк Рон Кари, за който всъщност Енчо е работил 7 години, се оказва, че през 2018 година спират да работят след 40 години работа с животни, спират да работят с животни. Да. Знаем така, заради това отношение, което животните търпят в работата в цирка и правят една огромна инвестиция. Шефа на Рон Кари цирка, Бернард Пол, прави инвестиция от 500 000 000 евро, за да направи 3D холограми на животни. И сега ще видиш, изключително красиво е. Разбира се, така, зрителите имат смесени чувства, но 90% от обратната връзка от зрителите казват, че е много впечатляващо. Ето е рибата, слона на мен ми е любим. Сега ще го видиш. Колко е голям и ето го слона. И всъщност всички животни, които се появяват в представленията вече на цирк Рон Кари, са всъщност холограми, 3D холограми. Да. Така че модерните технологии навлизат и в цирковото изкуство и го обогатяват по някакъв начин. Ами да. Аз по отношение на това, което ти каза за животните, отношението, което търпят в цирка, понеже много съм си говорила с фамилията Балкански, които поздравявам и са невероятни, отношението към животните там е великолепно. Да. И грижата за животните, и това са животни, които не са взети от дивата природа, от къснатите, така или иначе вече са в те не могат среда, да се приспособят. Различна от тяхната. Но така или иначе има такива разпоредби, няма вече да. Животни. Смятам, че е любопитно и интересно. Да. Да. Виждаме една реклама Обенка. Нели Рангелова днес ми е на гост и аз чакам с нетърпение. Страхотно. Срещаме много интересни неща. Ще ни каже след малко.